Здравейте, скъпи роднини, приятели и познати! Ние, Кънчо и Дида, имаме честта и удоволствието да ви поканим на кръщенето на нашите деца Стефка и Ганчо, което ще се състои на 13.07.2025 година в ресторант с бъдната мечта от 18 часа. Заповядайте, очакваме ви! За вашето добро настроение ще се погрижи оркестър Империя.